Тази вечер в Спорт в обектива ще видите. ЦСКА представи отбора си за новия сезон. Дадоха ли червените заявка за титлата? Ботев Пловдив излиза срещу ЦСКА 1948 в последната си контрола преди началото на сезона. Какво ново от лагера на канарчетата? Селекционера на младежкия национален отбор по баскетбол Константин Папазов каза каква е целта пред отбора за предстоящото европейско първенство. Традиционната ни рубрика «Букмейкър», посветена на световното в Русия. Всичко това и още много тази вечер в 21 часа само по канал 3.